Ето още един ловен колега. Как се казваш? Оказва се, че вътре в гад... Да, коя ловна дружина? Конярско. Няма как да е по-тихо. Вътре в гатъра в момента се оказва, че са синът и кучетата. Вие сте потомствени ловци, така ли? Да. Ти от колко години ловуваш? От 92 година с билет. Значи 33-4 години. Жив и здрав да си. А сина как се запали? Ти ли го поведе по тая пътека? Може и наследство да е. Ти ли го заведе на лов или той? Ама той ли поиска? На колко години тръгна с тебе? Той тръгна от малък още. От малък тръгна от 15 години. Най-средна с мене. И до сега? И преди 3-4 години изкара билет вече. Узакони се. Той са трудни и билетите. Няма курсове, няма... Браво! Ти преди малко каза една поговорка за ловците. Какво беше? Нещо, че всичко е вярно, ама Всичко как е беше? вярно, но никой не го вярва. Сигурно имаш много ловни истории зад гърба си. Ти колко прасета си свалил? Колко са, ама доста са. Имаме слука. За толкова години не са малко. Тази година сме малко по-слаби. Колко има тази година? 9 прасета. Много малко, няма що. Много са, как малко. 19. Охо, живи и здрави да сте. И вие ли ловувате на дирия? Как правите самите гонки? Не, ходиме, пускаме кучета, връзваме примерно една страна, се редиме кучите, от другата се пуска кучетата какво кажа. Ако има намиране, няма проблем, има хубави кучета. Вашите кучета как гонят? По-надългичко или се връщат бързо? Има и кучета и по-надълго, има някои по-бързо се връщат, различно са и кучетата. С колегите разбирате ли се? Има ли разбирателство? Има ли после хубави обеди? Разбираме, винаги имаме една следлов, имаме една беседка, сме си направили. Събереме се там на раздумки на кое е направил. И нещо много важно, много прасета. Да кажем за тия, които не са ловци. Какво се случва с това месо след това? Изследва ли се? Задължително. Месото се взима, всяко прасе се взима по-отделно. Трахея, кръв, носи се в горското, изследваме го, караме го в разлог да се изследва и за трахенелоза, всичко се изследва. На тези, които са много мнителни, изхвърля ли се месо? Злоупотребява ли се с него? Някои твърдят, че хората се хранят кучетата с него. Има ли такова нещо? Това го няма, не знам да има някъде, при нас го няма. Да, вие всички сте семейства, предполагам, консумира си се през годината. Да, някои на приятели, насам, натам, на близки. Това е много хубаво да се даде на приятели. След като се изследва. Това е много хубаво. Ами бъдете здрави цялото семейство и се надявам да се видим на лов. Всичко добро на слука!